Добре дошли в света, в който здравето ви е на първо място. Днес ще направим едно малко по-нестандартно видео, защото съм поканил гости, които ще ми помогнат да докажем колко е важно качеството на водата, която приемаме. Аз съм доктор Тиент и днес ще станете свидетели на едно нестандартно и просветляващо пътешествие, в което ще ви демонстрирам резултати. Нека започнем с представянето на нашия невероятен помощник, диагностичният апарат Tanita, представени от нашите приятели от Atama. Произведен от японската компания Tanita, световен лидер в анализа на телесния състав. Tanita е златният стандарт, когато става въпрос за измерване на вашето здраве през призмата на хидратацията, мускулната маса, мазнините и други жизненно важни показатели. Знаете ли, че процентът вода в човешкото тяло може да варира от 50 до 75%? И да, това зависи не само от количеството вода, която приемаме, но и от качеството й. И точно тук Tanita изиграва решаваща роля, като ни показва не само колко сме хидратирани, но и как нашето тяло управлява водните си запаси. Сред моите гости са спортист, майка и предприемач и човек в борба с наднорменото тегло. Нека не се бавим, а да започваме нашата практическа част. Сега ще ви представя и първият ни гост – Саня. На 30 години, бори се с наднорменото тегло и от една година вече отказва на майка си да участва в ергенът. Сега ще видим и нейните резултати. Да погледнем сега процентите на това колко е хидратирана Саня. Какво забелязваме? 44.1%. Резултатът е дехидратация. Следващият ни гост е Лазар, на 23 години, студент и професионален ватерполист. Явно не излиза от водата, но дали това ще повлияе на неговите нива на хидратация, ще разберем. А сега да видим колко е хидратиран нашия гост спортист. 53.6%. Близо до долната граница. Нека ви представя и Ради, на 38 години, майка, съпруга, предприемач с натоварено и напрегнато ежедневие. Нека да видим нейните показатели. Нека обърнем внимание на резултатите на Ради. 64%. Това е един доста добър резултат. Нека да обобщим. Какво забелязваме? Дори Лазар, който не излиза от водата, е дехидратиран. Тайничко ми каза, че пие доста вода, но от чешмата. Скрих от вас това, че Ради пие йонизирана алкална вода от 5 години, което дава и своето отражение в нейните показатели, а още по-важно в нейното здраве. Важно е да пием достатъчно вода в ежедневието си и да поддържаме организма хидратиран, но за това е важно качеството на водата, която приемаме. На всички нас е ясно, че дехидратацията е тихият враг на здравето, водещ до умора, главоболие, проблеми с концентрацията и дори по-сериозни здравословни проблеми. Понякога дори и да се чувстваме добре, тялото ни страда от липса на адекватна хидратация. От своя страна, правилната хидратация е ключът към оптималното функциониране на нашия организъм. Тя подобрява енергийните нива, когнитивните функции, кожата, помага за детоксикация и поддържа здравословен метаболизъм. Любопитни ли сте да разберете къде се намирате на картата на здравето? Аз съм доктор Тиент и лично ви каня в нашия офис за напълно безплатно замерване с апарат Tanita. Открийте силата на информацията и направете първата стъпка към по-здравословен живот. Заповядайте в нашия воден свят, в който всяка капка вода е стъпка към вашето благосъстояние. Пишете на имейла на Тиент България, посочен на екраните ви, или запазете своя час на телефонния номер. А ако искате да научите нови неща за ползите от водата, не забравяйте да натиснете камбанката, да се абонирате за канала ни и да ни последвате. Вашето здраве е наша мисия. Останете хидратирани.